Има ли хора, които са по-предразположени към хазартна зависимост? Това се опитвам да кажа на абсолютно всички. Никой не е застрахован. Тоест, не можем да кажем Петър на 20 ще стане хазартно зависим, защото веднъж е влязъл в казино. Няма такъв момент. Напротив, ние всички трябва да знаем и да осъзнаваме, че тази зависимост грози всеки един от нас. И аз не изключвам себе си, нали, въпреки че много добре я познавам, много добре я знам. Да, нямам желание за игра или нещо такова, но не зная какво може да е в някакъв момент отключващ фактор. Реалността е такава, че хазартната зависимост се ползва в началото като вид стратегия за справяне с проблемите, за бягство от реалността, за бягство от тук и сега, от мислите за проблемите на човека и съм виждала случаи, в които, да кажем, жена на 30 и няколко, защото при жените обикновено се след 30 годишна възраст се отключва хазартната зависимост. Абсолютно нормално семейство, абсолютно нормален дом, всичко върви прекрасно. В един момент загуба на много близък човек и тя започва да играе. Точно, нали, седиш, гледаш един абсолютно нормален човек, абсолютно адекватен, без никакви проблеми, отведнъж. Така че не желая да казвам, ето този може да стане хазартно зависим. Не всеки един може да бъде.